И здравейте хора, аз съм Пормастър 2000 и днес ще направим чест опенинг на Clash Royale. И за сега е изненада. Извинете малко звука да го намаля. Добре хора, днес ще правим, както казах, чест опенинг, но обаче сега ще видите с Legendary чест. Точно така. Изчакайте в момента малко да зареди, защото не такова става как се зарежда бавно 500 милиарда години. Да изчакаме да зареди. Докато зареди. Добре, то се зареди. Така. Приготвя се ми да ето чест опенинга. И да започваме първо с фри честа. Що лаги, защо човек? Добре. И както няма нищо тук. Така, да преминем към краун честа. Добре. Джемовете са супер. Добре. Мортър и как нищо няма тук. И така хора. Това е моя ванилщик. Да преминаваме към Legendary. 3, 2, 1. И коя е картата? Спарки! Хора, имам Спарки! Мага! Спарки! Мага! Къде ще сложа Спарките, хора? Ще ги сложа тук. Да направим един тренинг камп. Да го използваме. Уау, хора, Спарки! Вау! Добре да го използваме. Яка! Станете. Нещо като келещата да ме ще пусне напреде. Не е само и бомбера, плиз. Бом Спарки дали. Спарки, you're the best. Я да пусне стейдж. Бум. Спарки браво, много те обичам. Бум, айде. Спарки да безе. Не можа, нищо. Все пак Спарки да без, нали? Вау, Спарки. Давай. Ето ще пусна Спаркито. Вау, хора, Спарки. Първо да очистим тук ганярчета малки. Айде, пускаме го. Не! Къщо тук? Добре. Айде, Спарки, удрей. Не! Гадняри. Давай, бързо режь. Айде, бум. Айде. Браво, Спарки, you're the best. Вау. Исках Lumberjack и нещо друго, но обаче Спаркито да става. Вау. 1000 и нищо. Добре хора, исках или Делок, или Електровизърт, няма значение, но обаче пак се готина карта. Добре хора, хайде да пристъпим към мултиплеер. Добре. Глимър. Фамус, готса. Добре, да пишем тук Спарките. Един меню хората, ако може. Не. Да, рейд малко. Не бе, защо бе? Аре, бомбич. Не. Поне направи един демидж, айде. Браво, Спарки, браво, бро. Тук няма никакъв демидж да ми направят. Или... нещо слушам. Пак ме направи демидж. Що бе? Те сарчерките са на отрицателни.
Добре, спаркито мисля, да го пуснете тук или не знам. Абе, Уизър да се справи там. Чук, хора, сериозно използват тази тъпата карта. Ай, са бомби. Аре, бомби. О, браво, спаки! Така искам, бе, човек. В оръжие, извиняй. Вау, спарки. Така ще спечеля много добре, хора. Надявам се да не спечеля други легендари честове. Аре. То след тук ще го откупим скелетън. Аре, стига сте стъпити арчери. О-о. Давай, бе, давай. Пуша, не, пуша. Давай, убий го, бе. Браво, Спарк. Абе, да го защитим Спаркито първо. Сега ние му взехме другия, ето там. Той има колко легендарки има. Аре, бомбички. Ако искате, може да се инсталирате също бомбична. Това е защо на Райл. Какво беше, там не спомням. Не! Стига, бе! Губя! Защо? Защото съм гаден, нали? Не! Губя. Мазна губя. И ми се рава то смазното. Добре. Добре. Мисля, това беше за този клип. Надявам се да ви харесал. Да, не забравяйте да оставите един лайк. И бай-бай! Оп, извинете. Бай-бай!